Малкият Самуил проплака в петък в 9.27 часа под вещите грижи на доктор Петър Зарзаланов. Бебчето се роди с внушителни за мъж размери, тегло 4300 грама и височина 55 см. Мама Джулия и бебе Сами вече се чувстват добре и свикват един с друг. Семейството изразява благодарност на доктор Зарзаланов за положените грижи и внимание към двамата. Това е първото бебе, родено в екипа на TVN от създаването на телевизията, което прави Маника особено специален за всички работещи в медията. Екипа ни пожелава на Сами да расте здрав, щастлив и палав, а на мама и татко по-малко безсънни нощи.